Внимаваш да не прилее и тук. Трябва вътре само. Айде. Дай си. Стефчо не е бъркал. Айде, Стефчо не е бъркал. После и заплетни се марш. Айде. Айде, майстори. Да, махайте ръкавите. Сега се си дигам ръкавите. Да. Айде по средата, да не излизайте. Ето малко такова. Да. И после ще знаете вкъщи как да направите. Да. Кърпичка. Имам само. Гъбичка, да. Гъбичка. Чакай, кое? Идваме майстора, Стефчо. Малко да приема да може да стане сцеплението. Навънка не, мокро е. Ако настиете майката на мен ще ми се сърди. Не, искам и тук на сухо. Айде, Стефчо, майстора. По-малко се взема. И тук се приема се от тук брашно и тук се върка. Така бърка се. Мони, ти бъркал ли си? След Стефчо можеш и ти, ако искаш да бъркаш. Да, искам. Айде, след Стефчо и ти. Ама редувайте се. Ега виж какъв е добър. Да се умесите с тото хубаво. Пак приемаш брашно, пак не стои. То зато е целта да се приеме брашното стои. Я малкия майстор. Не, спрете. Я малкия майстор. До тук. Така за предни ръкави, браво. И бъркай се. Не, виж колкото ми е малко. Он е мънички е по-трудно. Чака плисне вънка. Чака да сложа. Оле, че ми мъжи. Сега, значи имаме присято брашно, жълтък, сол, захар, мляко, олио. Добре. Големи помощници. Я го повели той. Я той не е отворено, бе, бабо. Не е отворено? Има технологията. Айде. И с нещо. Да? Масло имам. Имам и мас. Искаш ли мас? А по-добре ли е мас или масло? По-добре ли е мас или масло? Какво иска? Има и мас. Кой е вкусно крема? Добре. Чакай да видя. Да видя колко имам. Сега ще видя. Я дари. Какво казвам? Отвачката със света. Колко пъти трябва? 20. И не преди 40, сега и още 20. Айде, още 20. Браво. Мали, взимаме. И мокри. Подсуши ги хубаво. Така, той се измира цвете току-що. Айде, кой пръв? Сега. Като умра ще има да ме споменава. Айде, готово. Пазаш го, не. Взимаш го се и го удреш. Или да биш? Хващаш ли я? Хвърляш я на масата. Не хвърляш пък на паркета. Чакай, той таман почва сега. Браво на Мони. Айде, стига бе. А сега и Стефчо. Радек, не искаш да хвърляш питката? Ще се води всичко. Голям. Браво. Знаеш как се това? Ради, ако ще мяташ питката, давай. Кой ред? Ето. Трябва да гледа това. Голям гледай, как го намества навътре. Умее той. Браво, умее той, Ради. Не се пусти на прера. Айде, готвач. Айде. Ще точите ли? Момчета, ще точите ли с точилката? Айде. Ти ли ще точиш? Добре. Я да видим. Не, Майя, не можеш. Вече последна операция трябва да се прави. Айде. Той умее, Ради. Ти гледай так. Виж, ето как се умесва хубаво. Така. Точилка. Внимавай с точилката, умната. Ей, да не се ударите. Супер тонка стана. Да снимам. Пипни го да виж колко. О, мекичко, да, страхотно. Сега го правим. Дели се на две, добре. Долу да е едно. И сега ще точите всички, чакай един по един. Де седете да на за мене. Предположих, че ти трябва да умееш. Кой ще умее, ако не е Леля Пепи? Тя унести Леля Пепа и там е да меси. Така ли? Много че на бета. Но сложихме ли ма?
Мас. Тук отгоре няма. Не сложих, го сложих само. Давайте Без мас. масло. Не трябва мас. Аз слагай ти се държиш. Много готвачи, не знаеш какво става. Да, всеки иска да опита да интересно. Това е за ядене и не ще играчи. Така е, да. Да. Да, имате ли нещо сладичко? Сладичко в момента нямам, ма питката ще хапнем после заедно. Намерих тако с крокодил. Това е крокодил, да. Да, ето. Не се вижте крокодил. Да. Той е любимия, като бяха малки моите деца. Това кроки. Сега мога да му направя стоплекс. Идвай да точиш. Айде, трябва да се точи. Айде. Аз съм си. Кой е следващия, я? Аз съм. Смирам една съм. Не, аз съм. Давайте по-малко всички. По-малко всички. Има за всички. Чакай сега там да я върна. Забижите Айде, в пак. питата рецепта. Айде. Ти отиди гъбичката, ма. Ето я, ето я. Дай да бърша, че много ми скине. Това е бласт. Блок бласт не съм чувала. Заради Като си голяма, как хубаво. И сама си обясняваше как. Браво, Надали. Я мина и начини ма бабо там. Да се бъдат Е, там от стелажа. Къде е тук? Да. Да, отмръсни ти. Дай, айде, дай. Много голяма. Хубава фамилия. Ще я изтървеш той. Че аз не съм левичар. Така, сега се нарязва. Реже ли добре? Те са тъпи моите ножове, макар и. Наредим. Питка с какво? Вътре има кашкавал, да. Да, ще ви хареса. Всеки ще си хапне и за вкъщи ще занесете. Да видят вашите какво сте направили. Ако искаш да поседнеш, удобно. И какви са красиви. Ти са много чаровни. Много ми харесват. Така, пече се, надува се. Още трябва. Да. Тази година стана на 10. Значи да. Дария. Творчески хаос. Ето така всички. Вкусно ли ви е? Хапайте. Вкусно ли ви е? Да. Дария няма. Аз не искам, няма нужда, нека да има за децата. А,